На какво се дължи това, че главата ти е пълна каша? Ако имаш нужда от помощ, съм на среща. Това е пълна катастрофа, което виждам днес. Хората, с които се срещам, са малко странни, всъщност даже много. Аз не ви представих всъщност Сара Велина. Може би нямам нужда от помощ.